Ало? Кажете. Ами аз искам да не ме прекъсвате два пъти, госпожа Проданова. По-подробно да ме чуете. Кога беше старата програма? Кога имаше рапфаговци или както говори учителя? Знаете ли какво е подигравка рапфаг? Той не знае дроб да ли получава висше образование. Кога беше по-добре? И всичко, когато построиха панелки или обажда ви се жестоко репресиран човек с досие в Държавна сигурност. Ще ви кажа как ще бъде. Хайде, казвайте. Когато спреме да мислиме Воронеж, защото от това Воронеж не фана сърбеж. Момиче, ти имаш по-дребни проблеми в живота си, аз не мисля за неизвинени по физическо. Станали 3 часа, занеси бикините си на химическо. Кой иска да живее попски? Извинявай, че говориме на шопски. Колко време искам твоето вкусно, да, а сега чувам само маймунско. Леле, много лошо гледа твой приятел. Чуди се дали съм ти обожател. Опитай се да ме разбереш. Тя е като подивела, пази я бе младеж. Психопат. Аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. Много ясно, Sorry, baby, знаеш, бедни студенти, ще се видиме в средата на септември. Искаш ли да те почерпя тук? Ти почваш наскало, аз идвам от юг. Празнувай докато няма дневници. После очи за вятърни мелници. Мисля, че имаш нещо към мен. Нека да изясниме то твой проблем. То поглед ми действа като бифито с сенсис. И ти си нередовен кирис. Тариката никога не люби семки. А леле, как се изложих пред тия фенки. Психопат. Аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад.